Друг ключов обект на проучвания е некрополът от второто хилядолетие преди Христа до село Балей. При разкопките, които се провеждат в периода 2010-2023, са открити 176 гробни структури. Основната цел на археологическите проучвания е изясняване характера на погребалните обичаи на древното население. Излизат едни много интересни урни, нали, биконични, където се извършва погребение. Погребалните ритуали са трупоизгаряне и след това костите поставят в тези. И там се разкри некропола, който е в бившия стопански двор. До сега са излезнали над 150 такива урни. Много са интересни, хубави, с една украса, специфична, врязана. И така, по принцип, в нашия регион има доста история. И има наистина места много за работа, стига да има финансиране и да има възможност да се работи мащабно. Обектът е открит случайно през 2009 година. Некропола в Балей беше открит съвсем случайно в една къща в близост до този селскостопански двор. В двора бяха започнали да копат за изграждането на една тоалетна, нали, един изкуп, и така попаднаха на една от тези урни, които, нали, тези съвестни хора донесоха нещата в музея, и така се откри и се започнаха археологическите разкопки от доцент Стефан Александров. Учените продължават археологическите проучвания и в крепостта Кастра Мартис в Кула. Работата започна през изминалата година, а през настоящата се проучва южната крепостна стена на кастела. Финансирането е само от община Кула. За съжаление, и това е много малко, нали? Имаме идея и в Чичил да се започнат археологически разкопки, стига да има финансиране, защото там също археологически обект е много интересен. Кмета на община Кула също много ни помага. И има възможност да видим за бъдеще как ще се стъкат обстоятелствата. И така, това е целта на разкопките в Кастра Мартис. Там има също и едни запустели дворове, които се намират в централната част на кастела. Разговаряли сме с общината, евентуално, ако има възможност общината да ги откупи тези частни терени, съответно да извършим археологическо проучване в самия център на кастела Кастра Мартис. Не квадрибургия, който е горе, той е получен още от Йорданка Атанасова, а съответно в южната част, южно от квадрибургия, под съда. През последните години значително са намалели и маньярските набези, казва още Илко Цветков. Незаконните дейности представляват заплаха за културното наследство на страната, тъй като и маньярите разрушават безценни археологически пластове и унищожават контекста на находките, който е от съществено значение за научното им изследване. И маньярите значително е затихнало тази вид дейност, нали, поне тук в нашия регион. Не както през 90-те. Края на 90-те, началото на 2000-та година. Много от тези, които се занимаваха с маньярство и се препитаваха, заминаха по чужбина. А са предимно хора от малцинството, които нямаха никакви средства за препитаване. И, да, и определени хора се възползваха от това и стимулираха и маньярската дейност. При спасителните разкопки, финансирани от община Димово, археолози са открили част от некропола на античния град Рацария. В резултат на разкопките са били разкрити 15 гробни съоръжения.